πέντε χώρα θα πούμε για να είστε δρασλιεθνές βαθνές του Ιού. Κρέτου στη γρά να μια καυτουρναμέντ. Τσάκαι. Του φάνε πιο τουρναμέντ αϊπώ. Σόλς εγκόιντερς. Ήλ κακ σαν ρίτσα. Σότα που φάνε τσέκα τουρναμέντ τουρναμέντ. Ατφά σε οκάζω τόζι μότ. Να забравяйте хора, които ще видя на такива модове. Не забравяйте, чупите лайк бутона, да поставите ни коментария, се абонирате на канала Хора с камбанка. Искате още такива видеа на Fortnite, на разни неща. Пръстите лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка, хора. Трябва да стигнем, значи хора. Та, до края на тази седмица, а не. До утре. Добре, до края на другата седмица искам да сме направили 70 абоната. Хора, защото... Значи, от първия ден, когато казах, че там беше ця абоната или от втория, някъде там. И направихме 7 абоната. Вау! Право, пламене! И сега ще кажа, приятели, само 3 или 3 бяха. Бе, така. Ту-ту-ту-ру-ру-ру. Чалендж купли, како? Не убри, там рела. Аз вече имам жулес от... Аз така не наричам. Ама е джулс, да. Я имам няколко минути. Аз е много. Така че... Добре. Хоп-хоп. А, комбат. Чай, че го видях. Чай. Няма да пием бигшот. А, what? Хора, ви знаете ли, че в този мод има пъпшот гън? От... не... Да, я сега мисля. Е! Разбира! Само сиви неща, а не е някакво златно ли лав? Майко! Хора, и направих едно супер яко видео на NoScope Map, където беше в креатива и бях направил такива NoScope-ове от 120-200 метра. Нали, скочих или там, като да го обясня, аз не знам. А, нали, е така, нали, с кертите е така, е така, лол. И много скопнах, човек, хора, буквално, ама видеото нещо стане, не го качих. Толкова много се ядосах, че направо. Няма да повярвате. Много се ядосах, хора, това беше буквално много гадно, много гаден момент. Пикачу, don't leave me, don't leave me. Hold up, hold up, hold up. Чо някакъв чест, който ми пука. И къде? Хоп! Чай, това не ми се е фул демидж? What? Хора, не ми се рискува са да падна от тук. Не, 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 никакъв аз. Искам да пробвам, обаче не ми се рискува. Добра, ще рискувам. Юпи! О! Аз къде да падам върху това? Не се фол демидж! О! Това вече е супер яко. Много яко. Те се го променира тази мод. Штираме в тази тук. Хоп! Годзио. Юпи. Защо толкова бавно вървя на тази?
Pak chciałem tam. Daj, daj gaz, daj gaz, daj gaz. A to ładzi, a daj to uznam, no po tym jest już. Aż prom. A te kasa się naprawi. Easy. Ja prąd jeszcze. Nie! Nie mogę skoczyć. A jestem prąd jeszcze. Łata. Nie mam dopuszczka mączy palić. Op, op, op. No wiesz, człowiek, ja łatwo. Co ja łatwo? A. Trzeba było ugrada. Bo fan. Този слърп трък буквално всички хора, които играят Fortnite и не са от няколко дена, го знаят 100%. Честно се, някой пише в коментарите, не, не го знам. И сега ще излъжете. Какъв топа, като ти съм наговина? А, what? О, колите хора, колите! Значи, тук има някакви високи стерек и палми хора, това може да е ново, не знам, нова локация с сгради и коли. Това е доста интересно. Моля да те карам? Не. А! Абе и гадина. Сега е лада за бой. А. Добре, минус изи 15 шилд. Абе, ко направила? Ела сега ти. Не бягай. Не. Хора, то много бяга. И аз нямам шокоидки, така ли казваш? Аре не гей трейдър. Хай, ай. Чакай бе, от... Не, моля ти! Трррр! Хора, ето за това мраза този мод. Много е трудно да се оцелее. Но хвано и много трудно умира, хора. Чай, ей сега идвам. Надявам се, хора, да спечелим. Надявам се. Надявам се. Да спечелим. Казваме презент.
Casa, tudo bem? Casa, né? Para. E vi aproveitando, tô muito assim com essa pobre da lã. Tô bucando. Não vai trono. Esse especial ainda tá com a moto. Na LTE moto. O bate é gordo, velho. Esse não é especial. Na one shot. Cadê o velho ingrato? O bate na 12 moto. Absoluto não o trono se pôs da lã. Da não horror. E assim, moto espera da casa, não. Chicos. Por hora passada desse. Ah, o caça se ganha a pompa, tá? Tu conhece a gente que acha que ela ama? What? Vai ser só big dosta. Tá de aranha. Tá cadeia na. Tá cadeia na aranha. Já se aranha, velho. Checa isso. Dobra, super. Molim se mahnu jetpacka. Moga. Ама не искам. Арбе, да никаква яка помпа. Аз съм бедняк с зелена и сива. Сега с тия върлици дай ми помпа. Мулата е помпа някой. Дой. Един час по-късно. Аре бе, няма никаква яка помпа. Мулата е лава златна. Или не някаква там. I'm done. Аз слайв камерата. Пата, искам някаква яка помпа. Ням най-тъпите помпи. В Fortnite. Някой да не постави апгрейд машин. Не, не е поставил. То си има там. Няма никой в презент, аз съм най-тъпите оръжа. Знаете ли кое няма от хора, че тук има много-много материали, може да сториш. Което до някаква степен е доста яко, но до някоя е супер ужасно. О! Нямаме, нямаме. Отвръщаваш ме. Ръбе, няма ли някой да се бием? Хора, не може да бъде 3-4 човека в такава зона, на такъв мод. Това никога не е ставало, нали? Ако е за соло, съм съгласен. Че е ставало доста пъти, ама за този мод рядко се случва. Пате, тоя кабел много ме дразни. Трябва да говоря с слушалки, вате. За да ме чувате по-добре. Ехо!
Oh my god, човек, мини та. Не, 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 толка. Писна от него. Ужасен кабел, хора. Те да го сложа. Не мога. Набате. Натам бе. Много дразниш. Усещаш. Не мога, бате. Не, просто няма да го нагласям. Има ли долен етаж това? Този и тази къща. Не. Аз помня, че имаше. Би трябвало да има. Но тъй като Fortnite забравили и са пуснали то. Се казах пак забравено нещо. Този мап е много тъпо. Буквално. Моля ви се, Epic, върнете! Върнете стария мап! Всички хора плачат за него. Оп-оп-оп, ма видях някой. Не, не видях някой. Добре. Братка. Единствената. What? Тук е имало хора. Чупили са неща. Взели са тука. Не, бърка. Някой взе пратката. Сук, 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 сук. Да чакай фул, а на спира да бесе. Чакай, защо са двама? Това не е дуло. Аз играх на Soul Limited турнамент. Само не ми пре. Умри! Айде, ботка. Шотгъна, ма припате. Е, сега ела. Не ти, бей от тук. Не така ще направим. Дай си я намисля с един бандаж. Бандаж. Ла, ла, ват? А, добре. Чакай. Тук що бяха двама? What? Хора, вижте видеото, ще видите на видеото, че имаше 4 стъпки общо. Тоест двама човека имаш. Окей, okay. Fortnite, оправе си играта или този е бил дух. Не знам и аз, хора, нещо странно. Бока. Бой. Бай. Хеванайте. Thank you.
Botka. Kosa hiuvas, be! Мод бе, иди да ти. Брат, този как те го убих? Но тъп. Още една игра, сигурно ще направим. Още една игра, може би. Най-добър вече. Игра, бате. Не казах, пак казах тъпа дума. Получи. Бате. То си ски стори не гей трейдер. Значи защо си раздели? Той буквално не е як. Малко сам. Фиши. Аз съм да фуртила. Не, не! Що скочих? Не съм фуртила, аз шегува. До това шегуване. Скочи. Изи! Какво да кажа? Майко! Искам BMW, искам Audi. Или да те убия, искам. Не, то... Няма никакво оръжие. Фуртила! Ега ти лута имаш. Това не е във фуртила. Ела! Ела чарч от гънки. Вау, имам поне някаква помпа. Пак! Аз бягам от вас, бе! Не! Не, бати, това е много тъпнат. Ора, казах ви, много е трудно да играеш в този мод и да спечелиш. Много е трудно. Ако не си късметрия. Той ще спомнеш, че някой ми е гифнал. Така.
за 2-3 минути до този мод. Ама, хора, вижте, няма соус, не си там. Има... Така да го нещо, така с нещо. Да видим. Опа, опа. Така, limited time mod. Out this tournament. А не пише соус, не си там. Сега. Да, хора, това ще бъде видеото. Надявам се да ви харесва, ако е така. Не забравяйте, че вставяйте, не забравяйте ни коментар. И сте абонирате канала, хора, с камбанка, ако искате още такива видео на форте. И, гледай тук. Това тук пише 4 юли от 8.46. Значи в 8.46 днеска ще може на видео. И да, хора, чао.